Тихо почваме. Хайде, напълни вашето име. Видяха опортюнити. Не се сърди, брат, играе. Импостор! Я да им. Така. Така ме видя. Бум, бум, бум. Да, не ми хареса много, малко факъпнах. О, Ванка, здрасти. Искам двамата в електрика да се махнат. Ротлин кадро. Да ме бъга. Надявам се Васил да не е направил кил тук. Окей. Не мога да направя кил. Искам да убивам монстъра, той ми е най-важен. Добре, окей. Горе. Шоп. Гоним ли ванката? Хора... Що? Чото веднал от електрика. Ванката ми е веднал електрика, не! Не, не брат, то ти тъпли си. Ванката веднал. Сега ще ти кажа какво стана. Видях Фокса да идва надолу. Влязох в админ, нямаше никой. Влязох в реактор, нямаше никой. И ще излизаш от админ. Не, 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 слушай, слушай, слушай. Питай Фокса, че... Слушай, питай Фокса, че се разминах с него на лоу рейнджина в тунела. Честно ти кажа, че... тогава не помня кой, ако съм те видял, бях си отворил мапа. Аз дори не знаех, че съм видял тариката му. Буквално 2-3 секунди. Имам, клиент, слушай, таска. Слушай, имам два таска в момента. Направих си от 1 до 10 в момента, правих Саймон Сейс. Аз имам пореден таска. Ванка! Да. Ванка, какво прави в електрика? Чакай сега. Мисля, че направих това, което цепа нагоре да го мърдам. И мисля, че направих донолта, ама не съм сигурен, брат. Изобщо не обърнам внимание. Тежко изглежда, че е вентно. Не, брат, не съм вентно. Ама не съм, не знам. Брат. Мое да е имало някакви една секунда, две секунди да си минал до мен. Аз видях, че някой от... Аз видях, че след Фокса се разминах с някой. А обаче не съм вентвал никъде, брат. Има и въпрос. Адро. На Фокса, ако помнеше малко... Адро, защо аз това си бях тур мапа да гледам таската. Фокс? Да. Викам Адро, защо съм попитал. Питам нещо за таско, е. Не, да. Чайте го изчина. Жиците са по тройки, нали? Смисъл, три жици. Да. Защо има Кво? Моля? Има го в стори. Импостър! Кик! Кик! Какво монстра? Кик! Монстра има от тези жичи! Кик! Четири двойки са? Четири да ви кажа, бе. Не, скип, скип. Има в Twitch, има в админ. После на навигейшн и на кравка. Аз бях направил само едни в админ. Други вайерс не съм правил. Все ще се оправи. Или може би направих вторите. Не си спомням. Има един друг вариант. И това е да съм тъп и да съм направил само едните в сторич. Да, аз имам между другото сканел, а те сега ще се сканирам пак. Фокс, аз съм идиот, защото друг... се сетих, че не направих нищо в админ. Брат, знаеш как ма стреса Терика, като ми кажеш, то вент на брат. Направи не, стръпна. Не бе брат, мой да си не знам, буквално 2 секунди брат. Не, мога ти казах, 2 секунди, избах ти колко си бил брат. Направо изтръпнах брат, изтръпнах. Джи, ти кой каш? Е, много, че си те нова година. Айде. Добро монстъра, бе. Що бутахте монстъра? Кой вотна за него изобщо? Ако за мимо, това че е монстъра и постри. Дали ти уж скип, бе? О, коте. Тогава мют. Така. Окей. Искам... Оп.
Ще се опитам да забавя малко ръм. Надявам се да не съм прецакал много Васило. О! Ванка? Нещо, с което мога да те подозря. Това е перфектно. Така. Окей. Не мога да направя никъде кил. Там е проблема. Окей. Не можем да направим кил. Да, не е честно. Значи, тялото е точно пред security. Mm-hmm. Отгоре идваха Адор и още някой. Mm. Аз спомням, че Васил чакаше котсто на долен рак. Така, аз и Фокса бяхме затворени в оранжен. Отгоре, да, аз чаках, отгоре Фокса чакаше отдясно. Ага. Котсто, отгоре идваха Адор и още някой. Да, и... Значи... Искаш ли да ти кажа какво е станало? Какво е станало? Някой мисля, че го е убил и се е махнал. Аз ще ви кажа, не е Фокс, ще си на трупа. Мисля, хора, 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 кой дойде в админ при мен, бе? Адро! Так има, да, Адро, защото отивам нагоре има труп бате, видва се с някой надолу. А дали е възможно тебе да го убил нагоре, защото имаш някакво... Значи, чакайте, кои бяхме там? Искам да опитам. Аз бях в такова. Искам лявата зона. Кои са в лявата зона в момента? Аз тъмно направих са лайт. Аз и Ванката сме в лявата. Всички останали сте там. Окей. Аз съм с Адор през цели рунда. Аз помня, че бях с Гангстъра и защото някои бяхме минали заедно. Чуйте. Васил чакаше котсто да свърши долен реактор. Аз бях целия рунд с котсто. Абсолютно целия рунд бях с котсто. Да, видях го много пъти с куцака. Няма логика да го убия. Накрая го убил. Според мене... Да, той преди мене най-гра вече през цялата игра с мен и накрая ме уби. Имаше още един човек, който беше там. Това е човек, който можеше да ме клирне. What the fuck, брат? Искам да питам гангстъра къде. С мене. Аз видях, значи видях в стак Ванката и Шорта и още един стак. А друго ти къде си? Ванката беше на админ с мен. Ванката е горната част на мапа. Добре, Шорт, с кой бяхте в стак? С гангстъра и с още някои трима минахме покрай вас. Аз влезнах в електрика, от те си продължиха към сторич. Да, това стана, точно когато си свърши това, той тръгна нагоре, аз си изостанах малко надолу, това си изгаси и... И после не го видях, повече тялото се репортна. Искам да питам, Адор и гангстера къде са? Отиваме към Шилдс. Допреди, чакай малко, допреди 5 Ванка секунди бяхте в Low Engine. Да. Нали верно? Да, варим към Шилдс. Да бе, аз видях, че аз отидох в електрика, те продължиха. Ние не сме в Шилдс, отиваме към Шилдс. Да, ма не ми. Адор, кой беше с тебе? Гангстера. Гангстера? Какво аз? Аз съм много сканирах, ама видя как се сканирах. Ама аз... Не, разходих надолу, сканирах човек. Фуар, кой беше с теб? Аз бях. С чести път. А някой друг виждал ли Адро как се сканира? Освен гангстера. Не, аз съм го виждал се сканира. Смисъл видях, че стои върху сканера. Те добре са, добре са тръгнали. И аз видях, че те влезнах. Мене ме е с гангстера. И ще си го вопам. Аз си мисля, че Адро е импостера по принцип. Затова го следвам, за да не му дам шанс да убие. Но... Въпросът е, че не е той за този кил специфично. Аз съм скип, не знам. Толкова аз съм страшах да убият те, че не е много добре. Аз тъмън да кажа. Хора, които мислят, че са сейф за този кил, са Васил, Дама, Бъга и... Слушай, сега ще кажа защо си мисля, че си ти, брат, че относиш лилава шапчета с зеленика, брат. Той е шапчета на убиец, брат.
Да, така е. Не мога и осъм. Ти си убият. Не е вярно. Ванка, с твоя логика никой не иска да комуникира. Ванка, ти не се обаждай. Значи, Васил, искам да направя няколко кила. Ти не се обаждай. Да, тогава мога. Е, Васман. Значи, време е за два дабъл кила. Пасе. Окей, ела, хоп. Така, ела, тена съм. Окей. Окей. Дома бе. Той с мен. Не можем да направим нищо. Трябва по някакъв начин. Къде? Кой каза къде? Тялото? Къде е тялото? Кой каза къде? Сам искам да това ми интересува. Гангстера, къде е тялото? В кафетерия. Значи е Васето, значи е Шадал. Чакай малко. Ванка за току-що ти една там. Не, слушай, аз не можах, върти да. Бяха затворени в момента. Брат, ти наш, къде съм в момента, бе? Къде си, Василе? Васе, видях на камера. Малко Васе, преди security. Васе, видяхте на камера как дойде от горната част към Navigation и слиза на долу. Да, брат, чакай. Терек, я кажи колко хора бяхме в това, в кафетирия, че мен обвиняваш. Тока изгасна в кафетирия, брат, не знам. Ама слушай, ама всички бяха при мене, всички бяха при мене. Ама това наши кога беше? В кафетирия? Бяха тогава от отдавна. Да, ама слушай. Добре, ама добре, той е единствения човек, който беше в дясната част, всички бяхме и тук. И когато аз се качих нагоре, върти се затвориха на Upper Engine, брат. Но аз все още съм с към гангстера. И все още смятам, че са гангстера и ядро. Тук или трябва да скипнем според мен, или да вотнем гангстера и ядро. Адро се сканирам, а ядро. Адро го видях на камери, затова не бих вотнал Торрент за него. Ама скип, защото сме 7 и ни остават 2 таска. Шаро, в нито един от случаите не сме, може да е един между мен и ядро, но не сме аз ядро. Да. Защото аз от първи рунд го съсвам него и си мислех, че той импостър и това го казах. Да, ма неговото име не е червено. Това ти верно. Ако той ми импостър партиор, аз никой не би го направил това. Просто скипнете 7. Аз съм водно за Шадле. Има един таск. Аз водно за гангстър. Това е верно един таск. Ако искате или скипнете, или водната за гангстър. Не, няма смисъл да водна. 7. Вау. Вау. Пуле! Направи последния таск и да печелим. Не, як така. Не, направи. Направи го. Той е. Направи го. Окей. Ега ти учени толкова. И се затваря вратите. Айде, подкана, стой, да го прави. Аре! Арива! Не духче. Гангстър е, ти ли не си го направил? Ще издавах ли да го направиш? Аре, направиш. Еби си правите ташат си на момент. Не. My heart is.